Cadê esse cachorro? Tá louca? Tá pobre. Não, não, não. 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 Não, não, Аз съм 54. Аз съм 54-55. Вау! Елен, иди! Дай сега. Ох, мисля, че ще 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 Не. Там на автобуса дошу. Дошу. На Октай. Ари, снимаш ли? Октай, снимай. Отиди ли там да се видам? Купажи, аз се хуткава. Ари, кой ще се кача? Е, лъпка! Кой ще се кача на лоста? Не ми интересува.